Да, да, да. Дидино, мъката дали е 4 години, 4 часа, 4 секунди, 4 минути, мъката си е мъка. Казват, че ликува, но не ликува. За дете, за рожба не ликува. Възмездие и удовлетворение има за това, че всички хора, които бяха от първия ден, продължават и знам, че до последния ни дъх с нас. За нас това е по-важно, че хората ни подкрепят, че си вярваме. Нашия протест е, не мога да кажа, че е протест. Ние подкрепяме безчинствата на тези цигани. Ние такъв смисъл сме против тях. Не искаме да се случват тези работи. Искам малко закон, ред да има в тази държава.